Машини, приветствам ви отново в работилницата. Най-накрая нещо, което няколко пъти загатнах в моя стрим, че ще се случи, а именно това са билдовете за него и за нея. Едни страхотни симпатяги, които ме потърсиха в началото на годината, през месец януари. И се радвам, че през месец юли ние успяхме да постигнем търсеното от тях. Хора, които гейминга ще е на втора така гледна точка, основно ще е работата, но пък хора, които наистина искат да инвестират в едни много, много хубави компоненти. От дясната страна, и не случайно и Чичо Мони и Грандмастър Стойков ще се въвлекат в това видео, от дясната страна имаме компа за него, а отляво имаме компа за нея. Еднакви кутии. Алуминиеви, новата ни кутия UMX6 от от Джонсбо. То просто вече ги бъркам имената. От Джонсбо, която е изцяло алуминиева отдо, повдигната от долната страна. Със сигурност преди ще ви покажем много хубави кадри. И с много мястове за дискове, с филтри отгоре, отдолу и отзад. И не на последно място, определено мога да кажа, изключително изчистен и много приятен вид. Какво беше важното? Затова обичам да казвам, че от кутията започва цялото търсене. Търсеше се отпред да има минимум 4 USB-та. В случая имаме 2 USB 2.0, 2 USB 3.0. Предвидели сме съответно да имаме такива хедери и в дъната платка, което е важно. И имаме и Type-C, което се опитаме да го включим. Казвам, опитаме, защото с Type-C-то на предните кутии е интересен елемент. За обаче нашите клиенти беше важно да вържим USB-тата, нали, едно по едно. За него имаме Chromax, за нея също, без да свети. 5900 срещу 5950X, нали, не се притеснявайте, в тази кутийка си крие много, много мощ. Просто в днешния бокс, защото е трей. Туфове HX 570 Pro Wi-Fi. Туфове видеокарти 3080. Тук запазваме изчистения билд. All Black. Леко само има една линия, която свети от Туф Гейминга. И тук сега започва да става интересно. За него имаме два диска 980-ки. NVMe-та. По 1 терабайт. Много свинско. Истина, много свинско. За нея имаме един диск 1 терабайт. За него имаме RAM памет, която специално внесохме. 2 по 16 на 3600 МГц на 14-ка тайминг. 14-ка тайминг. Изчакахме си ги, затова и се забавихме да ги пуснат GSQ. Rip Jaws, нищо не свети. Да, 2021 година правим билд, който е изчистен. Между нас казвам, много ми харесва. За сторидж имаме още 4 терабайта Black, за да сме сигурни, че всичко е както трябва. За нея имаме подобно решение, 4 терабайта Black диск и RAM памет 2 по 8. На 14-ка 3600 МГц, т.е. тук имаме 32 гигабайта RAM, тук имаме 16 гигабайта RAM. Обаче тук имаме 5950X, тук имаме 5900X. Много интересно задание. И за мен е, и разбира се, остани 50-ватове торове, чието око ще мига, ма няма да има кой да го гледа. Нали? Защото кутията ни, като сложиш този приятен капак, и... Мигам! Ма виждате! Мигам! Ма виждате! Нали? Веднага разбирате за какво става дума при захрана. Така че за мен ще е чест да сгубим машината за него и за нея в главно действащо лице Чичо Мони. Ти кой ще правиш, за него или за нея? То отляво, Мони избира за нея. Данчо? Не, нищо, пак ти давам избор. Данчо прави за него, Чичо Мони прави за нея. Вие в следващите минутки, заедно с Пресли, ще...
надникнете в това творчество. Наистина смея да твърдя, че машините, които сгубяваме в работилницата са си творчество, както го обичат да го казват на английски, state of the art. Всяка една машина оставяме по нещо от себе си. Някои наши колеги поставят и частица от своите пръсти, ногти и кръв, защото работят с лош материал. Тук за щастие материала е на топа, топа. Така че гледайте! Go Beyond Limits или надписа, който получавате върху това изключително бюджетно стикерче от G-Skill. Точно обаче G-Skill ни изненада доста неприятно. По-скоро Grandmaster Стойков изкара късата клечка, защото в нашия кит 2 по 16 едната почка се оказа дефектна. Рядкост е G-Skill да е дефектен. Още повече на 14 тайминг на 36 МГц. Доста така скъпа RAM памет. Но какво да правим? Хубаво обаче, че ето изчезва тук клошар такъв. Гледай го сега. Довиждане. Гледай го. Довиждане. Валерия. Така. Извинявам се, но просто тук някакви киконовци с кашони цял ден ми се разкарват. Така. Кое обаче е хубавото в тази ситуация, че мога да ви обясня как процедираме в случая. Тази RAM памет е поръчена специално за клиента. Той е кит за него. По принцип ние не я държим на склад. Какво правим в случая? Оставяме му едната RAM памет, ние ще поръчаме още един кит. Когато той дойде, просто ще се разберем с клиентите или да си донесат машината. Най-вероятно като гледам, ще си донесат машината, нали, защото майсторството след малко ще видите как сме го измислили, за да им я сменим. Ако, и това е нещо много важно и обръщам внимание, ако този кит беше Corsair, марка, която аз лично много харесвам, но марка, която ние не внасяме за България и още повече не сме сервис, това, което трябваше да стане е да го оставим клиента без памет и той да не може да използва компютъра. Затова казвам, че в нашия сайт предлагаме само марки, за които ние имаме възможността от тези движения, свободни движения в полза на потребителя. Не винаги можем да го направим, но в по-голямата част наистина се опитваме. Така,
жив и здрав, ще дойде кита, си ползва RAM-та за няколко дни, ще, за две седмици на Single Channel на 16 GB RAM. Тук обаче има нещо доста интересно, сега преди ще дойде. Вижте, още когато правих билда, тъй като идеята за билда е моя, имахме съмнения дали този вентилатор ще се побере. От една страна. От друга страна имахме съмнение дали тази RAM памет, тъй като тя не е RGB, т.е. нямаме допълнителната височина, за да опира, но пак е леко назъбена. Но Grandmaster и Мони, буквално чумони така на сантиметър, милиметър, са се справили. Виждате, в момента не я виждате RAM-та, тя е под охладителя, а охладителя е точно на ръба. Или буквално трябва да се гледа винаги спецификацията. Не е, е така само искам това. Трябва да се гледат тия неща, трябва да се пресмятат, защото тук наистина сме влезли на милиметър. Другото, което веднага ви прави впечатление е RGB-то, като махнем туфа, което в принцип можем и да го спрем, ама сме го ставили да мига, си е all black. Няма нищо светещо. Малко тук от дънците от туф и малко от реално видеокарта. Но като затворим, той е прекрасен алуминиев. По този начин и абсолютно нищо няма да се вижда. Ето вижте и Grandmaster-а тук, между това е неговото работно PC. Също е на Jonesboy, една много хубава кутийка, която е като малък PlayStation, като купчето Рубик. Той бачка на нея. Така, сега. Другото нещо, което е хубаво да се обърне като внимание, че захранването е ето тук. Аз лично се изненадах, тъй като го бях пропуснал този момент, признавам си. Мислих, че от тук до долу са само кейджове. Тук остава едно огромно място, интересно решение. Могат да се слагат вентилатори, тук два, тук един, отгоре три. Имаме ги като вариант, но в случая такова ни е зададено, че нямаме допълнителни вентилатори. Машините стоят вече от около 4-5 минути в... Не 4-5, ами 15-20 минути в вил, защото ма чакаха мене. Аз казах, че дойда и мене ма чака доста. И видите, че бил са товари и сме на 53-57 градуса. Предположение, че имаме 59-00 хикс, ето ги 53 градуса и вижте само 59-50 хикс, който стои на 57 градуса. Веднага виждате, че повечето ядра, повечето нишки дават 3-4 градуса. Волтажите подсказва Мони, Чичо Мони, волтажите са доволни. Еми, това е чуеч. И чуе, какво да правиш? 1,4, то вече 1,4 е нормален волтаж. В тия времена. Така че успешно почти, тук нали това ще го правим, обявявам проекта за него и за нея успешен. Безкрайни благодарности на Чичо Мони и на Grandmaster-а и на Пресли, който такъв, така бицарка тук е направил от държание на фотоапарат, че направил, не ви се вярва. Финални думи от вас, господа? Със здраве да си ги повод от Дани? Само глави, казва Мони. И горе в дясно, и само тесни биха казали и феновете на Левски. Така че, ако искате петъчни видеа и ви харесва това съдържание, thumbs up и ви чакаме в канала на G-Play. До скоро!